Здравейте, хора! Днеска ще си говорим за довечера. Вечера, тъй като довечера е парти в 8, мисля, часа. Довечера е парти апдейта на 99 ли в гората. А с моята приятелка Дари ще правим лайв, мила! Така че, да, ако искате, може да се включите. Да гледате или задавате въпроси. Ако искате, разбира се. Но ние ще си го качим, нали? Така че, да. Само за това май ще си говорим в това видео. Нали, сякаш съм те... Паднах. Нали, сякаш съм те парти апдейта на 99 ли в гората. И аз и моята най-добра Дари, да, моята приятелка Дари, го снимаме. Но не го качваме, защото винаги се получава толкова много шум, че няма на къде. За това не го качвам. И си мислим, че нали, винаги като снимаме сериала, много шумим, така че за сериала нали, Брокима, но за това няма да снимаме и това в 99 в гората. Но ще го. Да. Нали, аз много ще се радвам вие да харесате и да се абонирате и да включите и да се включите в лайфа, ако искате. Но, нали, само казвам, че аз ще се радвам много, затова гледам сега да мина паркура, за да кажа, че ще се радвам много. И така, че благодаря. Все пак, че гледахте това видео, ще мина още един паркур. Не сте се отървали от мен спокойно. Много яко. Така че до вечера ще бъде лайв. Само, че ще се наложи може би към 8 да се включите, защото да. Защото ще изпуснете това. На 99 ли град партия Фейта с нас. Да набираме хора. Ако искате, може да си набираме хора да играем. Ако искате... да се качваме. Ако искате, нали, може да следете профилите в Viber, за да играем. Дали да си звъним и да играем в Roblox. Не знаем точно кои дни. Но да, със сигурност ще играем. Но не всеки път, нали, с вас. Някой път съм аз и моята приятелка, някой път аз и вие, а някой път вие с моята най-добра приятелка. Така че, радвате ли се? Ще се включите ли в лайфа? Аз ще се радвам, ако се включите. И да, просто може ли да се абонирате, защото имам, както виждате, само 2 абоната. С вас може да стигнем до 10 абоната. Може пък и до 20 абоната, до 100 абоната, може. Но това ще стане само с ваше разрешение и с ваша помощ. Така че, моля ви, абонирайте се. И това е от мен. Но искам поне да се включите в лайфа, защото ще ме натъжи много, ако не се включите. Но знаете. Но да, ваше решение. Пак ви казвам, аз съм оцеляла до 20. Моята приятелка до